Две от най-обичаните спортни личности грейнаха на графити в София. Най-бързата бяла жена Ивет Лалова и интерконтиненталният шампион в тежка категория на Световната боксова асоциация Кубрат Пулев ще радва столичани с ликовете си на булевард Симеоновско шосе и околовръстен път. За идеята и реализацията на проекта стои Борислав Чакъров, основател на организацията Алчни за спорт. Графитите на Кобрата и Ивет идват след тези на други известни наши спортни личности и големи шампиони, като Стефка Костадинова, Йордан Йовчев, Валентин Йорданов и Евгения Раданова. Интерконтиненталният шампион уважи лично откриването.